Дами и господа, новината, че осъденият за убийството на 20-годишния студент Андрей Монов, австралиец Джок Пол Фриман, е свободен и то предсрочно 6 години и 10 месеца по-рано, предизвика лавина от коментари и реакции в нашето общество. В момента той се намира в центъра за чужденци в Бусманси и чака издаването на документи за самоличност. Ние поканихме в студиото един от близките приятели на покойния Андрей, Николай Минков. Здравейте. Здравейте. Господин Минков, вие сте приятел и съученик на Андрей. Как ще го запомните? Точно така. С Андрей учихме заедно в Първа английска гимназия в София. Той беше от долния випуск, много широко скроен, отворен към света, към спорта. Човек, който се интересува от заобикалящата го среда. И е много нелепо това, че го представят като част от крайно дясна фашистска организация. Както и това, че го представят като част от крайна фракция на Левски, която обикаля София, търсейки да бие невинните. Да, той е посещавал спортни събития, но никога не е бил част и участвал в такива агресивни групировки. Спомните ли последния път, когато се видяхте? Малко преди Коледа. Те бяха празници. Малко преди Коледа, да. Сигурно сте обсъждали с приятели през годините, които тогава са били участници и свидетели на това, което се случи през 2007, през Света неделя. Какво всъщност се случи в онази нощ? Онази нощ, между празниците, Андрей беше излязъл с други свои приятели, както е характерно за празниците между 25 и 1 януари, да се видят и да пият по питие. Не е имало конкретен повод. Сега, като се обърне колата, пътиша много смисъл, ако има много условности. Какво сте си говорили вие, приятелите, помежду си? Всеки е мислил хипотези, как е можело да не се случи и кое може да се промени, но остава само горчивината от загубата му. Когато онзи ден чухте новината, че Джок Пол Фриман излиза предсрочно на свобода 6 години и 10 месеца преди излежаването на присъдата си, как се почувствахте? Вече тук ви питам и като приятел, а и като юрист, защото вие сте юрист, адвокат, и със сигурност имате мнение. И Андрей учи да става адвокат, но за съжаление пътя му бе прекъснат преждевременно. Как се почувствах? Решението, определението на съда няма как да коментирам, защото той е постановен от българския съд съгласно действащите закони. Но лично в мен остави горчивина, защото аз считам, че осъдения не е поправен и решението бе взето преждевременно. По какво смятате, че не е поправен? Винаги, аз избягам да гледам интервюта с осъдения, защото се натоварвам психически, но винаги, когато го питат за вината му и как се чувства спрямо стореното, то отбягва въпроса и почва да повтаря едни и същи свои версии. Аз никога не съм го чул да се извини и да каже, че осъзнава какво е направил. Той се чувства като част от някаква конспирация, а той като част от армията на спасението. Възможно ли е, слушам ви много внимателно, човек, който се чувства и който е твърдял, че е невинен, да признае вина в крайна сметка? Нали, твърдението е, че се е поправил и променил. Аз вярвам в прошката и считам, че дори 30 години стои 50, те винаги ще бъдат малко, но аз не мисля, че този човек се е променил. И факт е, че дори след като му беше прочетено определението, с което го освобождават, той пак крещеше на излизане от затвора. Същия този затвор, който той обяснява, че го репресира, всъщност е награден 13 пъти от затворническата управа. 13 пъти е награден. Ако отново се върнем към това интервю на Джок Пол Фриман пред BTV преди 4 години, той също казва и, че българска съдебна система, знаят всички в света, е най-корумпираната съдебна система. Ами тук пак има противоречие, защото затворническата управа е много лоша, но всъщност го награждава и му осигурява право на труд, както да учи български и да ходи да се среща с поп, който после да му дава положителна характеристика. По същия начин и българския съд е лош, докато го осъжда на 3 инстанции, но в момента, в който законосъобразно го освобождава, изведнъж замъква. Той постоянно изправя такива противоречия. Знаете ли, този случай има доста доста дълбок, но в крайна сметка усещам, че у вас се е загнездила една горчивина за това, което се случва.
Абсолютно разбираемо. Какво бихте казали на Джо Пол Фриман, ако имате такава възможност? Свободния вече Джо Пол Фриман. Свободният Джон Пол Фриман. Интересен въпрос. Интересно ми е да го питам за пореден път, след като вече е свободен гражданин и не му съществява репресия в затвора, дали действително признава вината си и ще се извини ли в прав текст на близките? А той правил ли го е до сега? Не мисля. Всички интервюта, които съм гледал, въпросът се обръща към липсващи записи от видеокамери, променени свидетелски показания и как той спокойно се разхождал и спасявайки въображаеми хора, бил нападнат от 16 души организирано. Той беше осъден и да плати кръвнина, обезщетение за своите действия. 400 000 лева, ако не се лъжа. Интересно е да видим дали всъщност е платена тази кръвнина. И може ли да напусне границите на България без да изпълни това решение на съда? Вие като юрист, какво бихте казали? Не съм експерт в темата, но и в определението е посочено, че той е сплатил около 3000 евро, които всъщност са му присъдени като обезщетение по дело в Страсбург. Около 3000 евро ли каза? 3000 евро, да. Това е изплатеното. Разбирам. Аз лично смятам, че в момента, в който напусне границите на Република България, до тогава той ще спазва едно медийно мълчание и тогава отново ще почне да излива против съдебната и затворническа система на Република България. Това е вашата прогноза? Да. Благодаря ви много. Николай Минков, един от приятелите на покойния Андрей Монов. Това са 120 минути. Продължаваме с главната роля.